Супер Меси, тук на мен е Снайпер Геймър. И днес ще тегля Томбота в DC Night. И победителят е... дай пак. Дай пак. Не се записал в ключето. Peanuts. Не те се обня. Май не са. Я абонирам. Търси. Чакай, спре. Да, той не се е абонирал. Друг ще. Другият победител е... Ти бъзкаш ми. Dark TV. Сега видим той поне да се... What? Ти бъзкаш. Ала, тук съм някакви. Ооо. Тегля за последен път. Запади някой, който се е абонирал повече. Защо да се обня? Поне дано тут да се абонира. Казвай ми. Поне ти се абонирал, бе. И то сме се Значи абонирал. то се нарушва, сега ще ме продължи обмати. Маме! What the fuck? И то ли да се абонирал, бе? Бах ти би, бе. Ай, поне някой се абонирал за мен. Тил Production, Снайпер Геймър. Дано поне той се абонирал за мен. Ой, тихо, бе. Кой те пита? Ой, знам, че той се е абонирал. Той до мен е тук. Канали. Казвай ми още. Надолу. Ето. Казвай ми още. И Снайпер Геймър печели томболата и ще видя дали в това. Аз с него не